Здравейте, уважаеми зрители! И честит празник! Днес ще отбележим подобаващо националния празник на България 3 март. Празник превърнал се в символ на съхраненото ни национално самосъзнание. България празнува! За нас, българите, 3 март 1878 година е свят ден. Този ден доказва, че жертвите от априлското въстание не са напразни. Че хилядите доброволци, които загиват, сражавайки се в руско-турската освободителна война, не са дали живота си напразно. За първи път 3 март се чества през 1880 година, 2 години след освобождението. През 1990 година, с решение на парламента, датата бе обявена за национален празник на страната. Днес, в Да сме живи, да сме здрави, ще отбележим празника с дозина песни, тематично свързани с празника. Песни, които ще докажат, че българският народ е заслужил свободата си.
В българския песенен фолклор един голям дял оформят именно песните, които отразяват случилото се в тежките столетия на турско владичество. Песните разказват за знайни и незнайни герои, за юнаци, хайдути, войводи, за момчета, вземани за еничари, за девойки и жени, станали жертви на поробителите, и за силния български дух. Ето нашият музикален избор за днес, който ще вземе по-голямата част от този брой на предаването. Та є жама, вогінь, ногу, тєві.
Бреди за чугулі розбрали, пусті душмані прокляті. Тіма з мата писали, тайна царя братили. Тіма з мата писали, тайна царя братили. Собирайте сема на
Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балканфолк. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк – жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Този празничен брой на Да сме живи, да сме здрави ще отделим минута-две и за рубриката Загадка. Първото, което имам като задача е да ви припомня загадката от февруари. Вижте какво ви питахме през миналия месец. Решете гатанката. С бяла риза в тъмна стая влиза, но дорде я осветява, ризата й се скъсява. Що е то? Отговора си на тази гатанка трябваше да изпратите до края на февруари. Сега, след като срокът вече изтече, време е аз да ви кажа решението. Варният отговор е свеща. Всички, които дадоха верен отговор, сега нека да внимават. Тук пред мен, изписани на листчета, са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас и дадоха верен отговор. Сега всичко решава късметът. По регламент трябва да има само един награден. А за февруарската загадка това е... Мариела Йорданова от град Бургас. Честито на Мариела! А сега следва новата загадка. В кой обреден реквизит на стародавната българска сватба откриваме мита за световното дърво? Отговорите ви на въпроса «Що е то?» очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на март. Късмет! Днес видяхме турското робство през очите на народния творец. Така, както го е описал в песните си. Ето защо осигурихме достатъчно време в предаването, за да чуем народния глас. Сега е време, уважаеми зрители, да се разделим. Желая на цяла България и на целия български народ светли бъднини. До среща на сирни заговезни!